Идеите за коледни картички се завръщат и сега ще видите как обърках тази коледна картичка. Започваме с скицирането. Предимно се започва с един правоъгълник, след което правиме от външната страна на скицата синьо, след което го разнасяме с вода. Така всъщност правиме фона на нашата картичка. Време е вече да обърнем внимание на основната фигура, която всъщност ще бъде една бяла полярна мечка. Много лесно се отцветява самия шал на бялата мечка. Правя го на сектори, за да изглежда все едно наистина е завързан този шал. След което правим самото лице на мечката. То се прави изключително лесно. Почваш се от носа, после се прави дъга. Накрая на дъгата има мъничко ученце, а най-отдолу правиме самата уста. След което с мръсно бяло правим самото тяло на мечката. И ето тук установих, че всъщност тази мечка става изключително плоска и неправилно изглеждаща.